И така, затваряме политическите теми и отваряме една тема, която е близо до всеки един от нас. Става въпрос за феноменът Ванга. Тази книга, която от сутринта стои на нашето бюро, надявам се, че колегите оператори могат да я покажат. За нея ще си говорим в следващите минути. Снахата на пророчицата разказва за Ванга в книга. Доктор Здравка Методиева в нашото студио. Добро утро. Добро утро. И господин Румен Леонидов, издател. Да започнем с всичко, което казваме ново за пророчицата Ванга. Всеки един от нас е близо до нея по един или друг начин. Включително и Българската национална телевизия направи филм посветен на нея, така че това е нещо, което докосва всеки. Аз се радвам, че мислите така. Новото в моята книга е, че аз слагам на нещата на място, говоря с нейния език, с нейните автентични изрази и най-вече се старая да покажа нейното отношение към Христос, към Бога, това дали тя беше религиозна, дали предизвикваше хората към вяра, към почитане на Бога, към връщане към християнските добродетели. Мисля, че това успях да го напиша в книгата и дано да бъда разбрана както трябва и да се спрат спекулациите и охарактеризирването на Ванга, че тя не е била религиозна, че не е подтиквала хората към вяра, към връщане към Бога и към добри дела. Много са разказите, които сме чели, чували и виждали за Ванга. Ви обаче сте нея на снаха. Това е един много личен разказ. Да, всичко това е лично, преживяно, чуто многократно от нея. И аз се постарах да предам нещата такива, каквито съм ги чула, каквито съм ги преживяла с нея. Понеже казахте думата спекулации, често и в интернет пространството, и в печатни издания се появяват някакви предсказания, които никога не сме чували. Някакви хора казват, Ванга твърди, голям неуспех ни чака, предрече страшни катаклизми, да. И обикновено най-интересното е, че това се появява в руски издания, които твърдят, че са имали много близки срещи с Ванга. Аз имам отказ специално за отношението на Ванга към Русия. Засягам тази тема. И това беше също нещото, което ме подтикна да пиша. Предсказанията на Ванга, тя не правише предсказанията гръмко. Не правише предсказанията с някакви фанфари, ето сега ще кажа еди какво си. Не използваше някакви средства, за да стига до тези предсказания. Всичко се случваше много спонтанно. В разговор, дори понякога ние мислихме, че тя разказва фантазии, като хора, които гледат телевизия, четат книги и така нататък. Но тя е жена, която не гледаше телевизия, не четеше книги и впоследствие се оказва, че това, което казва, е предсказание. Например, едно от предсказанията е, когато тръгват космонавтите в космоса. Тя казва, ке дойде време, хората ке ходят в космоса, така както на екскурзия, както от една планета на друга. Представете си това предсказание преди години, когато човека току-що тръгва в космоса. Как изглежда? Естествено, като абсолютна фантазия. Румен Леонидов. Но това се случи, нали? С, може би, вашия разказ пък от първо лице и така, вълнението за това да бъде издадена тази книга. Защо? Аргумент. Авторката ме потърси, аз бях озадачен, приятно изненадан. Видях, че от това, което прочетох, пък и от това, което се запознахме, това е един много искрен, честен човек, която пише и ми призна, че Ванга е предсказала, че тя ще напише някой ден книга. Тя е лекар, много добър лекар, с няколко езика, с няколко специалности. Дори в началото, като млада снаха, като дете на природено дете, едва ли не на Ванга, се е съмнявал в, като човек на науката, се е съмнявал в нейните качества. Затова аз не знам дали сте права, като казвате, че всички сме близо. Сме близо. Книгата е, книгата е много интересна, има и предсказания, има и за болестите, има, например, няма панацея, казва Ванга.
идва, виждате, преценява какво трябва, кой лекарът ти помогне и с какво да си помогне. Вие за мен, какво научихте от тази книга? Какво не знаехте за Ванга? Ами не знаех много неща. Например, това, което съм сложил отпред, е Свети Йоан Златоуст. Това е нейният закрилник, небесният закрилник, както на Стойна преподобна има закрилник Свети Георги. И всеки от тези хора, пророци, с качества, които са свръх нормални за нас, те идват и да ни кажат следното. Живота не спира до смъртта, обратно продължава. Ванга, една от най-големите мисии за мен, и затова съгласих и да издам тази книга, е, че кара хората да повярват. Тома неверниците са повечето. Атеизма, който в момента властва в света и който убива, краде, лъже, който прави всичко невъзможно да бъдем щастливи по-човешки, Ванга е отказала много атеисти, защото когато човек почва, това се обръща към Бога. Когато закъса, когато идва болест, когато идва някаква семейна трагедия, когато я раздяла с много скъп човек, тя е духовно покръстила в този смисъл много атеисти, като ги е накарала да вярват, че не всичко, което виждаме, само то съществува. Така че много неща научих, беше, че ми изключително интересно. Признавам, че също съм чел много интервюта, в които се твърдят какви ли не нелепости. Вярвам на човека, който е живял много време с нея и който, ако излъгал нещо, Ванга няма да се съгласи да издаде тая книга. Добре. И няма да позволи дори да се появи по националната телевизия. И за финал, доктор Здравка Методиева, вие може би да кажете как един атеист се превръща в вярващ човек, срещайки Ванга? Срещайки Ванга. Това, което каза господин Леонидов, аз като лекар наистина съм била скептично настроена към методите на лечение на Ванга. Първо искам да уточня, че тя не е лечител. Тя казваше, аз билките не познавам. Ще купувате билки от билкарите, от лекарите, които познават билките, от билковите аптеки. И хората носиха тези продукти, които тя казва, които и се казват от небето. Ги носиха при нея и тя им даваше указания как да ги използват и как да провеждат лечението. И аз съм била скептично настроена, когато казва някакви неща, които за мен са много безобидни, за да излекуват тежко болни хора. Но това се случваше. Тя правеше един индивидуален подход за лечение. И аз съм се опитвала да записвам рецептите и тя ми каза, Керко, не можеш да запишеш рецептите, защото за всеки човек ми се казва различно. За една и съща болест пак ми дава различно лечение. За всеки го е различно. Не дай да записваш. И това, дето се появиха рецептите на Ванга... Пак опираме до думата спекулации. Не казвам спекулация. Те са събрани тези рецепти явно и са показани, са издадени. Те са истински, сигурно. Спекулации, разбира се. Не искам да обиждам никого. Не искам да обиждам никого. Появиха се рецептите на Стойна, която... Да, да. Добре. А също рецептите за готвене, защото Ванга готвише. Тя беше изключителен готвач и аз съм написал за готвенето в книгата. Добре. Тези рецепти за готвене също са истински. Благодарим ви. Много така емоционален разговор. Надявам се, че наистина всички зрители, които се интересуват, ще са до вечер е премиерата. Спомена за Ванга. Още веднъж. До вечер е премиерата от 18 часа в Хеликон, България. Благодарим.